изгаря лъжата. Свободата е рана, платена е цената. Свободата е знаме, развято в сърцата има свобода. Здравейте, уважаеми слушатели на аудиосериите на Бесен национализъм. В днешния епизод бих искал да ви представя един разказ, който е писан през далечната вече 2013 година. И в него става въпрос за тази така популярна метафора за сваряването на жабата. Като се връщам назад и като го чета отново, за мен е интересно да видя, че всъщност тази метафора продължава да бъде толкова актуална, колкото е била и тогава. И тя е свързана с, всички предполагам много добре знаете, с това, че всъщност нека да оставя разказа да говори сам за себе си. Приятно слушане. Как се сварява жаба? Реших да пробвам съвета на моя приятел Анатолий Данаев. Купих си луксозен тефтер с твърди корици и скъп химикал и взех да описвам спомените, размислите и настроенията си, като възможно средство за емоционална разтуха и обещаващ метод с оздравителен ефект за разклатеното ми здраве. Да сега не работи, но вероятно това е само началото и подозирам, не без основание, че все още дълъг път стои пред мен до пълното ми възстановяване. От малък съм срамежлив и така и не се научих да се отпускам при запознаване, ето защо и сега се чувствам мъничко неудобно. Казвам се Венцислав Ясенов и това тук е моят дневник, хартиен удушник, лична изповедалния, бездушен другар, среден формат с кожена облицовка, с когото се уча да споделям. Малко повече от 2 месеца съм познат с прякора тишината, а не както преди с доброто старо, кратко обращение Венци, лесно доловимо като произхождащо от малкото ми име. Причината за тази промяна, сътворена от близките ми, номинирани в категорията за онези лични взаимоотношения, позната като вземане-даване, е съвсем логична, макар и осъзнавам малко необикновена. Преди 2 месеца, както често започват баналните много пъти разказвани истории, в един хубав, слънчев, пролетен ден се случи необикновено събитие, което из основи разтърси установения ми живот на провинциално момче в остаряло тяло и големи мечти. Млъкнах. Спрях да говоря. Изгубих способността си да предавам на мислите си гласово оформление, чрез освобождаването им за обикалящата ме в действителност по вербален път. Проблемът с това състояние не се оказа физически, защото след обстоен медицински преглед бе установено, че гласните ми струни не само са незасегнати, но и са в отлично състояние. Тоест, на теория мога да говоря, но на практика звук от устата ми не излиза. Опитвах, но нищо. Изгубих гласа си. И за да не останат неясноти, ще се опитам накратко да разкажа как се случи този неприятен инцидент с трайни последици. Сега, когато се връщам към онези дни, забелязвам, че в началото не обръщах внимание на вградената в главата ми, още от моето сътворение, аларма, предназначена да издава специфичния дразнещ шум, предупреждаващ за наближаваща опасност. Послушно изпълнявах скучните си задължения на обикновен чиновник в небезизвестно застрахователно дружество, плащах си редовно сметките за бита и бях особено горд, че съм изряден гражданин, задето бях здравно и социално осигурен. Относно личния ми живот мога да се определя като привлекателен, леко закръглен ерген с оредяваща коса и с патологична последователност в неспособността да проведе нормален разговор в присъствието на дама. Да, за съжаление не се шегувам, това последното е доказана от десетки свидетели подробност, с която никак не се гордея. Обикновено, ако в радиус 5 метра около моята персона се намира привлекателен представител на другия пол, то умът ми става неизползваем, а движенията ми изведнъж започват да наподобяват ленивец, страдащ от пролетна умора. Какво ли не пробвах да разблокирам системата, ако мога да използвам компютърен език, но уви, нищо не помогна. И накрая още малко информация за мен, отнасяща се до личното ми време, която ще от полза за разплитане на случаи от медицинска и философска гледна точка. Преди странното явление, което ме споходи, мога твърдо да заявя, че живеех скучно и сиво 5 дни в седмицата, но за сметка на това се разтоварвах всеотдайно с едни и същи мероприятия 2 пъти седмично. Обикновено в петък и събота с приятели играехме билярд, джаги и тенис на маса, а после довършвахме
хубавото си съвместно уикенд преживяване в ресторант Градина, най-добрия в квартала. Така започна всичко. Сякаш от нишото, родено, в края на едно от посещенията в градината, когато на масата пред празните чаши и чинии с огриски бяхме останали само аз и Анатолий Данаев, наричан за кратко Толю. Зовът на удобното легло в квартирата бе станал нетърпим заради срещата на двете часовникови стрелки на 12 и в този момент Толю ме изненада със следния въпрос. Знаеш ли как сварява жаба? Не, отвърнах съдливо, като вътрешно възнегодувах от досадната традиция да обсъждаме никому ненужни безмислици винаги преди фразата тръгване. Искаш ли да ти кажа? Важно е. Мислиш ли? Кому е нужно да вари противна гадинка, която освен бутчетата, доколкото знам, не става за ядене? Попитах с нескрита ирония в гласа, потикван най-вече от обстоятелството, че отчетливия полустила ми уверено се превръща в откровена болка. Виж, приятелю, Толю се наведа напред с заклятнически и за да подсили ефекта от тайнственото си държание, смигна едва забележимо. Независимо, че звучи като рецепта, аз всъщност ти разкривам метод, средство, възможност за унищожение. Добре, спечели вниманието ми, предадох се, докато разтривах задната част на изстрадалата си глава. Разкрий ми тайната. За да свариш жива жаба, не бива да я пускаш във вряла вода. Тя веднага ще употреби всичките си умения, за да се измъкне от зоната, в която животът ти е застрашен. Кожните рецептори, или както там се наричат, ще я предупредят, че е в смъртна опасност. Затова правиш следния трик. Пускаш я във вода с нормална температура. А на нея, разбира се, това и харесва. После обаче, лекичко увеличаваш топлината. Съвсем лекичко. Обреченото й тълце изобщо не схваща, че някой злодей готви зловеща изненада с фатални последици за невинното и безоблачно съществуване. След малко вдигаш още температурата, а тя горката си плува доволно и щастлива в тенджера, обгърната от прекрасната водна среда, която си осигурил. Коварно, а? После завърташ ключа на печката на последната степен и водата не след дълго започва да ври. А жабата изобщо не осъзнава, но ето ти изненада. Вече е пътник, минало, някогашни дихание и така нататък. Мразех, когато Толю се правеше на интересен, т.е. половината от времето прекарано с него и затова не се изненадах от връхлетялата ме повишена концентрация на рафинирана непоносимост към него, която се появи непосредствено след сценария за унищожението на горката въображаема жаба. Споменатото чувство обяснява причината за резкия тон, с който след като платих и се изнесохме от градината, се разделих с него. Нощта премина в ужасяваща битка с главоболието и множеството мрачни видения, които ме караха да се чувствам разкъсван между световете на реалността и кошмара. Първите слънчеви лъчи дойдоха като отдавна очаквана желана вест, но доброто настроение не успя да наделее и някакво тягостно усещане изпълни душата ми в потвърждение на максимата, че тя е мястото, в което незаето пространство не съществува. На пръв поглед всичко изглеждаше както преди, само дето болката още не беше си отишло. Измъкнах се рано от леглото и нападнах банята с едничката цел да изплакна очите си, надявайки се от това да ми стане по-добре. И точно там, пред огледалото, в онази хубава пролетна сутрин, когато слънчевите лъчи галяха разбуждащия се свят, зърнах образа си в отражението. В началото помислих, че не виждам добре и затова инстинктивно понечих да изтрия гладката повърхност с ръка, макар че изглеждаше кристално чисто. Какво причини това безсмислено мое движение? Отражението, което виждах пред себе си. Приличах на жаба. С изцъклените очи, с огромния прорез на място, предназначено да е уста и жълто-зеленикавия цвят на кожата, за който можех да се обзаложа, че не притежавах предишния ден. Почти бях сигурен, че ако в онзи момент се бях опитал да изговори една дума, то тя щеше да бъде квак. Изведнъж ми прилуша и залитайки се върнах в леглото. Тайно се надявах, след като се понаспя още малко и се събудя, всичко да се окаже чисто и просто един гнусен кошмар. Сънят обаче побягна на някъде и аз трябваше сам да се оправям с ситуацията. С отворени очи и скован от страх до най-далечното кътче на треперещото ми тяло, стоях не по-малко от час, след което се надигнах плахо. Имах огромно желание да изговоря нещо по-човешки, но жабешкото квак все още бе на езика ми. Тогава, като отблизко блеснала светкавица от папарашки фотоапарат, в ума ми светна разговорът от вчера и за пръв път осъзнах,
че сегашното ми състояние има пряка връзка с нелепия разказ за мъчението на онази въображаема зелена градина. За да сванеш жива жаба, не бива да я пускаш в вряла вода. Ще се измъкне от зоната, в която животът ти е застрашен. Кожите и рецептори ще я предупредят, че е в смъртна опасност. Пускаш я във вода с нормална температура, на нея, разбира се, това и харесва. После лекичко увеличаваш топлината, съвсем лекичко, тя не схваща, че и се готви изненада с фатални последици. Защо тази небивалица имаше такъв ефект върху мен? Как е възможно? Пък и дали въобще бе възможно да се идентифицирам по някакъв начин с нея? Защо чак сега разбирам за този казан и наличието на някой, който има за цел да ме сготви? И в крайна сметка, ако все пак съществува, то не е ли някак важно за мен да разбера кой е този някой? И не на последно място, кога този ужасен експеримент бе започнал? Не се славя с кой знае колко добра памет, но тогава бях твърдо решен да употребя всички останали ми налични средства, като например рехавата спортна злоба, появила се от редовната игра на джаги, и се насилих да дам отговор на спонтанно изникналите по-горе въпроси. В рамките на няколко секунди се върнах там, откъдето всичко бе започнало, и там, където за първи път моето уязвимо жабешко тяло бе цопнало в готовата за екзотично ястие тенджера. Ето ме там, в първите години на училище и даже по-рано, в детската градина. Усещам миризмата на столова и противната манджа, приготвена от групата възпълни лелки, тайно доволни от живота, най-вече заради това, че са успели да се намърдат на работа, от която безпроблемно могат да измъкнат по нешечко за облегчаване на скромния семейен бюджет. Я захар, я брашанце, я нещо по-големичко, като месце, например. Подушва ми вонята на изкуствено чисто от ефтините препарати, размазани по коридорите на детското заведение, примесена с тази, идваща от прашната улица. Погледът ми се спира първо на подредените като войници еднакви безлични гумени играчки, а после на безличните, оплашени, еднакво облечени, така наречени мои другарчета. Учителката се изправя в цял ръст и заявява изкуствено, сякаш декламира поемата Септември на Гео Милев. Деца, днес ни гостува другарят Пашов от областния комитет на партията. Нека го приветстваме със силно детско димитровско ура! Ура! Викаме ние, а другарят Пашов е на път да се просълзи от удоволствие. Скъпи дечица, бъдещи строители на нашата прекрасна социалистическа родина, знаете ли защо съм тук при вас? Не знаете? Добре, сега ще ви обясня. Днес дойдох при вас, за да направим един, така да се каже, експеримент. Обичате ли бомбони? Да, разбира се, обичате. Аз също, когато бях на вашите, така да се каже, години, обичах сладки лакомства и особено бомбони. После в продължение на цяла вечност, така да се каже, въпросният другар ни уведомяваше ту с топъл, ту с гневен глас, как враговете ни от западните страни имат подлата цел да ни покварят, като ни пробутват тяхната загниваща идеология и с нещо, наречено религия, която се оказа опиум за народите, каквото и да значи това. И ето, скъпи социалистически деца, стигнахме до експеримента. Те твърдят, че има Бог. А ние недвусмислено заявяваме: партията, този могъщ закрилник на нашата държавност, е над всичко и тя ни дава истински важните неща, за да имаме пълноценен социалистически живот. Затова нека сега да проверим, така да се каже, кой има силата и реалната възможност да изпълни вашите детски димитровски желания. Затворете очи, протегнете ръка и помолете този, така да се каже, Бог да ви даде бомбонче. Сега ги отворете. Има ли нещо в ръчичките ви? Не. Категорично не. Нека сега помолим нашата любима партия Кърмилница за същото. Докато произнасяхме невинната си молитва към партията Търнилница, обърнах се към нея с това наименование, защото не бях чул ясно как другарят Пашов я беше нарекал. Отворих едното си око и мернах как учителката минаваше между редовете и пускаше по бомбонче във всяка наивно протегната детска ръчичка. Квак! Ето го първият ми спомен за това как аз и останалите невръстни жабчета се оказахме в казана, приготвени да се превърнем в основната съставка от пикантна супа с екзотичен аромат и вкус на зелени градинки. Надигнах се отново, но възглавницата сякаш с мощен магнит притегли към себе си на тежалата ми глава. Изпуснах въздишка, която сигурно е излишно да споменавам, прозвуча като уморено крякане. Тогава в продължение на иначе съмнителната максима, че злото никога не идва само, се появи нова беда.
Спомените ми продължиха предателски да нахлуват в това неподходящо време, за да ме върнат към годините на манифестации, когато заедно с другите вече пораснали човешки земноводни, работещи в неработещи фабрики и други държавни учреждения, марширувахме в редици и крещяхме противните безсмислени лозунги, в които не вярвахме, но от страх за собствената ни жабешка кожа не смеехме да го кажем на човешки език. Квак! Съвсем ясно пред очите ми се излизаха следващите години на безпътица и подменящи се едни фалшиви политически заявки с други. Виждах ясно как аз и другите вече в зряла възраст жаби не се умяхме да открием мястото си в тази нова среда. Температурата в тенджерата явно се бе увеличила, а ние си мислихме, че нашият воден, променен, странно защо бълбукащ свят всъщност е светъл такъв, какъвто трябва да бъде. Квак! За капак, като безмилостния удар на шампион по бокс сме цапардоца и последния въпрос. С какво днес животът ми бе по-различен от преди? Заедно с целия останал свят, вече обработен по споменатата готварска рецепта, която се оказа средство за унищожаване, послушно изпълнявах скучните си задължения на обикновен чиновник, плащах си редовно сметките за бита, бях особено горд, че съм изряден гражданин, където бях здравно и социално осигурен, а не разбирах, че животът ми е на път да се изниже пред очите ми, без да съм направил нещо истинско с него. Така стигнах до най-тежкото заключение в живота си. Това, което досега съм виждал около себе си и съм мислил, че заобикалящата ме действителност е било всъщност вътрешната стена на тенджерата. Квак! Така започна всичко. На другия ден, в понеделник, отидох на работа и с мимика обясних, че имам проблем, с който ще трябва да се справя, а именно трябваше да намеря човешката си идентичност. Разбира се, близко е до ума, че фразата човешка идентичност не се обяснява лесно с изразите средства на играта на асоциации, но някак си успях. Взех си отпуск и тръгнах да си решавам проблема. Къде ли не ходих и какво ли не опитвах, но за сега нищо. Ето защо като крайна мярка реших да изпробвам съвета на моя приятел Толио, купих си луксозен тефтер с твърди корици и скъп химикал и взех да описвам спомените, размислите и настроенията си като възможно средство за емоционална разтуха и обещаващ метод с оздравителен ефект за разклатеното ми здраве. За сега работи, но както вече заявих в началото, вероятно това е само първата крачка и подозирам, не без основание, че все още дълъг път стои пред мен до пълното ми възстановяване. Вече трети ден, както проговорих. Нямам думи да изразя колко съм щастлив и съвсем разбираемо е, наистина не мога да спра да се наслаждавам на човешката реч. Толкова е сладко да можеш да предадеш на мислите си гласово оформление, чрез освобождаването им за обикалящата ме действителност по вербален път. Сигурно е глупаво, но едва в този момент осъзнавам, защо толкова хора са жертвали дори живота си за тази така съкровена ценност да можеш да говориш свободно. Нека все пак обясня накратко какво точно се случи. Преди 3 дни преглеждах написаното в тефтера, който си купих по съвет на приятеля ми Анатолий Данаев Толио. Отчаянието ме бе нападнало с нова сила, защото същия ден минавах покрай един училищен двор и се спрях, за да съзерцавам игрите на дечицата, а те, милите, се държаха като възрастни. На двора танцуваха танц, който имитираше оргия. Какво да ги правиш? Новото поколение жабчета. Коктейлът от гняв и дълбока сърдечна тъга от видяното ме опияни и заситних към вкъщи. Не се чувствах добре и затова, когато се прибрах, веднага отворих тефтера. Средството за емоционална разтуха. Нахвърлих се върху него, като изгладнял хищник върху разтреперано зайче. Отново прочетох за началото в детската градина на онзи така наречен експеримент, когато изведнъж ми светна идеята. Съвсем логично бе, че щом така е започнала жабешката подмяна, тя ще завърши по същия начин. Дъхът ми спря за миг от вълнение. Реших, че е напълно вероятно в това заключение да се крие ключът към връщането на гласа ми. Затворих очи и протегнах ръка, но се сетих, че не мога да говоря, а за да запиша трябваше да виждам. Затова с широко отворени очи и здраво стиснал химикалка написах: Господи, днес толкова години по-късно, не искам от онези бомбони ментета, но искам живота си. Можеш ли да ми го върнеш? После вдигнах ръката от листа и от устата ми се изтърколи едно тихичко благодаря. Така проговорих. Е огън, изгаря лъжата, свободата е рана, платена е цената. Свободата е знаме, развято в сърцата.
има свобода.